Сент Ривър е готина. Маната бъде много привилегирована. Гледали ли сте филм Игрите на глада? Това е нещо подобно. Отида срата за знамето и те убиват. Наляво? Йоп, ей, наляво. Колкото ляво знаме, че пепе знае да го мога някъм тега. И долу живя се това. Как ги завъртях тия? Да, но това наше съзнаме тук. Човек, мене ма гонят се, но че съм съзнаме тук, бе? Гонят се, но че съм съзнаме тук, бе? Виж го. Маза да не мога да стреля, защото той тебе гледа. Супер. Тя само помиря стрелят, пак изобщо ли си няма представя, че би знали това. Ти готов да вземем със рата знамето. За нас ли ти беше, браво? Да, да, трябва да вземем със рата сега. Сложихме го, е. Топ е дълго за. Опа! Майко бъртане. Точно за знаменосец. Като си трепера и ако тела ти разсетва треперване. Това не трябва да пише 5 секунди. Давай газ, че излъти отдох. Ай, здравейте, го взимай. Ринко.
барабана там, бе? Те, уже го взема за... 5 minutes remaining. Некой залил? В центъра е знамето. Платно го върна ли? Ми. В центъра го жаба го взема. Що, как се разсетна? Значи някъде да го оставя. Не бе. Това ли те убиха? Еби му майката. Той вътре в кръга. В кръга съм. А, как го оставя, бе? Не оставя съм, само ви, че го оставяш. По-рано не може да се оставя. Ба, си даде към бригата, не се скъса преди да бе. Ти ми беги директно на ляво. Оставаш. Зареждам, брат. Ляво и пак ляво, ляво и пак ляво. Е, тук да го оставим. Чакай да ме опред те. Давай, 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 давай. Не, дега се. Браво. Игра средата тука. You have another 3 minutes. Spend them wisely. Къде е флага, е? Един от техни. Флага падна. Да, да. 2 minutes until the end of the fight. Ще го убият това, бе. Върна го, май. Да, върнат. Изрут.